Когато правиш лента от бутилка, всъщност получаваш това. Едно голямо кълбо от намотана, заплетена нишка. А за да работиш с нея, ти трябва нещо подобно на ето това. Подредена в осморка хубава нишка, която като дръпнеш основния край, директно може да се само разплита. И да изкарваш от нея колкото ти трябва, където трябва. Без да се размотава другото основно кълбо. Това как се прави, ето сега ще покажа. Така. Започваме, хващайки нишката с палец показалец и използваме това за основа, както и нашето котре. И започвате така. Така. И така. Така. И така. И погледнато отгоре, всъщност формата е на осморка, която се допълва сама със себе си. Омотаването по този начин вкарва усука на тази лента, сама със себе си усукана, така че при нейното изкарване от намотката излиза равномерно, без да се размотава основната част. Нещо като макара, намотана с материал, без самата макара. Изключително полезно и практично е, защото ти позволява доста дълга нишка да събереш в топче, което стои събрано и подредено, докато не ти потрябва. И последното, което ти трябва, е през средата на тази осморка да стегнеш свободния край. Той ще закрепи цялата история. Така няколко пъти. И след това пъхаш свободния край през основата на тези последни намотки. Стегнеш. Осморката е готова. Другия край, който е отвътре, винаги той е водещият, като изкараш от него, получава равномерното извеждане на материал. А другото се остава вързано. Перфектно, нали?